библейските истории, които четем в нашите библии, често пъти има герои, има персонажи, които, когато чуем за тях, си казваме, да, познати ми са тези образи, познат ми е този герой, познат ми е този образ, но някак си в светлината на главния герой в дадената история, този човек остава някак си непознат, неразбран, не до край да оценен. След като миналата седмица размишлявахме за по-големият брат от притчата за блудния син, днес ще се спрем на бащата в тази притча, но нека отново да чуем този библейски текст, ставайки на крака и давайки внимание на Божието Слово, както го намираме записано в Евангелието от Лука, глава 15, ще прочета от 11 до 32 стих. Каза още: някой си човек имаше двама сина. И по-младият от тях рече на баща си: тате, дай ми делът, който ми се пада от имота. И той им раздели имота и не след много дни по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там разпиля имота си с разпуснатия си живот. И като изживи всичко, настана голям глад в оная страна. И той изпадна в лишение. И отиде да се представи на един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свини. И желаеше да се насити с рошковите, от които ядяха свините, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си, а когато беше още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече му синът: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го, и турете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте огоеното теле и го заколете, и нека да ядем и се веселим, защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И почнаха да се веселят. А по-старият му син беше на нивата и като се идеше и се приближи до къщата, чу песни и игри. И повика един от слугите и попита: що е това? А той му рече: брат ти си дойде и баща ти заклал огоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе, и баща му излезе и го молише. А той в отговор рече на баща си: ето толкова години ти работя и никога не съм пристъпил някоя твоя заповед, но на мен нито ярен не си дал някога да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който изповяда имота ти с блудниците, за него си заклал огоеното теле. А той му каза: синко, ти си винаги с мене и всичко мое твое. Но прилично беше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, и изгубен бе и се намери. Амин. Нека отново седем главици за молитва. Призоваваме Твоя Святи Дух да слезе върху нас, да изпълни цялото ни човешко естество, да изпълни сърцата ни, да ги подготви за това, което Ти имаш да ни кажеш, да освободи умовете ни от грижи, тревоги, предразсъдъци, страх, грях, всяко нещо, което би препятствало насаждането на Твоето Слово вътре в нас. И нека, когато това Слово попадне в нас, то да работи и да преобразява нашето човешко естество, да променя нашия човешки характер, да променя нашите мисли, нашето отношение към нещата около нас, да ни променя такива, каквито Ти искаш да бъдем променени. Молим Те, нека това Слово да бъде посадено дълбоко вътре в нас и нека то да произрасте и да даде плод. Плод на служение пред Теб, плод, който Те радва, плод, който Те удоволства, който Ти приемаш, който Ти благославяш. Молим Те, Господи, не само сега, когато сме заедно събрани в Твоето име, на това молитвено място, но Те молим, дай любов към Твоето Слово и помогни ни с трепет в сърцата си всеки ден да отделяме време, да разгърнем тези скъпоценни страници, да прочетем от това вечно и живо Слово, да насърчим вярата си, да нахраним душите си, да можем, Господи, да се доближим до Тебе, да се докоснем до благословенията, които Ти си заръчал чрез четенето и размишлението върху Твоето Слово. И Те молим, нека нашето
отношение към Словото ти да бъде заразително и за хората около нас, които наблюдават живота ни, които наблюдават поведението ни, които наблюдават характера ни. И те да пожелаят, и те да имат тази настолна книга, която променя живота всеки ден. Молим те, направи ни свидетели за Тебе, да направи ни, Господи, глашатаи за Твоята истина, направи ни, Господи, изразители на Твоята любов в този свят. Молим те, каквото и да правиш, смирявай ни и дай да помним, че ние сме безполезни слуги и че цялата слава, почет и величие принадлежи единствено и само на Тебе. Молим те, чуй молитвата ни и остани с нас в името на Господ Исус Христос. Амин. Може да вземете местата си. Знаете, че богословите обичат да спорят по различни теми и понякога, когато дори за обикновения човек нещо е твърде ясно и твърде очевидно, богословите се намират начин да се вкопчат в някоя думичка, в някое граматическо правило и да почнат да спорят, да създават лагери, групи. Едно нещо обаче относно тази притча е безспорно, дори за тези хора, които обичат спора, това е, че бащата от тази притча е образ на Бог Отец. И както казах, притчата е позната, чели сме много пъти, слушали сме много пъти проповеди, проповядвано е върху нея и някакси този образ е познат за нас. Но когато размишлявах върху това, което се случи с по-големия брат или по-големия син от тази притча, аз забелязах за себе си, че има неща, на които не съм обърнал достатъчно внимание, не съм се задълбочил достатъчно, неща, които могат да насърчат или да ни доближат до едно по-дълбоко и по-пълно разбиране за това какво иска да ни каже Исус за Бог, какво иска да ни разкрие за Божият характер. И аз направих един списък от 7 неща. Не съм почитател на това, че трябва да търсим някаква мистичност в тези цифри. Просто толкова излезаха 7 неща, които тази притча разкрива относно Бог. И първото, че бащата е богат. Бащата от притчата е безспорно богат, защото той има имот, който стана и причина за това, което се случва в самата история. Имот, който е достатъчен, за да предизвика, ако мога да използвам този израз, да потекат лигите на малкия брат. Да поиска да види баща си мъртъв, час по-скоро само и само да докопа този имот. Разбира се, не знаем колко е, но той е бил нещо достатъчно, за да може да предизвика от една страна желанието на малкия брат да вземе своята част, която, ако трябва да бъдем точни спрямо историческата действителност, малкият брат е получавал 1/3 от наследството, първородният получава 2/3 от наследството. Така че дори тази 1/3 е била достатъчно апетитна, но достатъчно голяма, за да може да кара по-големия брат да се сърди, че малкият е взел своят дял и е заминал на някъде. Така че бащата има имоти. Това е потвърждение, че той е богат. Освен това, малко по-надолу в 17 стих, когато малкият син е сред свинете и окайва своето положение, той казва: колко наемници на баща ми. И не казва колко, но факта, че използва тази форма, този израз, колко наемници на баща ми, означава, че това не са един и двама, че бащата има слуги, наемници, доволно много, така че това е белег, че той е един богат човек. Малкият син в своето припомнение на там, откъде е тръгнал, казва: слугите на баща ми имат излишъци. Те не са хора, които живеят в недостиг, в недохранване. Казва: слугите на баща ми са добре. Те не само, че са нахранени, те имат даже повече, отколкото е нужно за техния колем. Още нещо, което не може да ни подскаже, че техният стопанин, техният собственик или техният господар, бащата от тази притча, е наистина един богат човек. Защото само слугите на един богат човек могат да бъдат в излишъци. И нещо друго, факта, че той прави това пришество, заколва теле, разговора с големия син за козите, означава, че той има всички този имот. Това не е нещо, което да ни очуди, тъй като Божието Слово ясно ни казва, че Бог, който е като изобразен чрез бащата в притчата, е богат.
Знаем думите на пророк Агей, който казва: златото е мое, среброто е мое, казва Господ на силите. Знаем също така, че в каквото и да видим наоколо в този свят чрез очите си, знаем, че всичко това е от Бога създадено и то му принадлежи. Друг е въпросът, че ние човеците често пъти забравяме, че ние самите, макар да управляваме различни неща в живота си, макар да държим в ръцете си различни неща, те не ни принадлежат. Ние сме поставени само да бъдем настойници на тези неща, а всичко е Божие. Бог е богат и освен обаче тези материални неща, за които често пъти първо ни идва на ум да се помислим, Бог е богат и на нещо, което казва апостол Павел на Ефесяните. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата си любов, с която ни възлюби, и така нататък продължава своето писмо в Ефесяните 2 глава. Бог е богат на милост, както ни показва и по-нататък сюжета на тази история. Така че първото нещо, което не трябва да забравяме, че бащата, образ на Бог Отец, е богат. И то не само на материални, но и на духовни благословения. На второ място, бащата от тази притча дава свобода. Нещо, което може би бащите, присъстващи тук в залата, е трудно да се съгласат. Да дойде детето ми, собствената ми кръв и плът, да ми каже в очите, че няма търпение да умра, за да вземе наследството и иска да се възползва час по-скоро от това, което аз съм трупал с годините. И може би не само аз, а моите предци. Но той дава свобода. Казва се, че синът го помоли, синът поиска това нещо, бащата раздели имота и го пусна. Виждаме, че бащата дава и свобода на по-големият брат в разговора, който в края на притчата, когато големият брат се жалва, че едва ли не е останал гладен, че не е могъл да заколи едно козле, за да се повесели, бащата му казва: не си поискал, не си заклал, не си поискал, не си ял, не си поискал, не си се повеселил. Ти имаш свободата, докато си в моя дом, да направиш това или онова. И ако щете, бащата дава свобода на по-големия си син да бъде част от пиршеството, от празника, или да стои вънка да се цупи. Така че бащата дава свобода. Бог дава свобода на хората. Бог не иска да бъде тиранин, който държи на синджир, на връзка, тегли с юар своите създания, но на човеците, които са създадени по неговият образ и подобие, Бог дава свобода. Отново трябва да отворим една скоба и да кажем, че грехът ни е поробил и поради тая причина ние често пъти не можем да осъзнаем себе си като свободни хора, защото сме роби на нещо друго, не на Бог, а на нашите собствени страсти, желания, нещо, за което Словото Божие е ясно и категорично. И поробени от това робство на греха, често пъти не, но винаги ние трябва да платим последствията от изборите, от решенията, които взимаме, нещо, което се наложи да изпита и този по-малък син на гърба си. Така че това, което искам да остане в нашето съзнание относно бащата, относно Бог, е, че Бог, изобразен чрез бащата в притчата, дава свобода. Дава разум на хората да мислят, да преценяват, но дава и свобода да постъпват според собственото си желание. Едно друго нещо, което искам да обърна вашето внимание относно в тази притча, е, че бащата чакаше своят син. Това не е написано така, както го казвам аз в момента. Никъде не се казва, че бащата чакаше този син. Но факт е, че когато синът се зададе в далечината, и Божието Слово Исус, когато разказва тази притча, казва много ясно и категорично: а когато беше още далеч, видя го баща му. Повечето проповеди, които съм слушал за относно този стих, всички казват, че каквото е да е правил бащата, най-вероятно, разбира се, това е възможност малко да впрегнем нашето въображение, най-вероятно бащата, каквото и да е правил, едното око, умът му е бил все към пътя. Дали няма да се върне, дали няма да се върне това мое чадо, което очаквам. И за мен няма никакво съмнение, че макар тази думичка да не е използвана от нашия Спасител, Господ Исус Христос, бащата чакаше своят син да се върне. И Бог така чака да се завърнат при него много такива блудни синове и дъщери. Стих, който често пъти сме цитирали от посланието на апостол Петър, второто послание, 3 глава, който казва: Господ не забавя това, което е обещал, според както някои смятат бавенето,
но поради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погинат някои, но всички да дойдат на покаяние. Мисля, че този стих много добре подхожда на ситуацията от притчата за блудния син. Бог чака, Бог търпи, Бог не бърза да сложи край на всичко, само защото иска повече и повече да се върнат при Него, да дойдат на покаяние, да се обърнат от гибелния път, в който се поели, и да дойдат при Него. И Бог не само чака, така да се каже, пасивно, както бащата в тази притча не просто стоеше вкъщи да чака, но Бог призовава хората да се върнат към Него. Знаем този известен стих отново от устата на Господ Исус Христос от Матея 11 глава. Елате или дойдете при мене, всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Такъв беше малкият син в тази притча. Той нямаше как да чуе зовът на своя баща. В оная дълбоката древност, от когато се развиват тези събития, е нямало съвременните средства за комуникация, да му се обади по телефона, да му звъни по GSM-а, да му напише имейл и да му каже: ела си, сине, върни се. Но Бог го прави чрез думите на своето слово и неговите думи минават през цялата човешка история, за да ни кажат, че Бог не просто стои и очаква, но Той призовава хората да се върнат при Него. Така че бащата, образ на Бог Отец, чака. И може би кулминацията на тази история е, че бащата в тази притча приема и прощава. Приема и прощава. Нито едната, нито другата дума е използвана и нито исках да ги разделям двете, защото според мен е невъзможно да отделим приемането и прошката едно от друго. Той не просто прие сина си, да му каже: щом си дошъл, влизай тук, отивай там при слугите, нещо, което беше в, ако щете, желанието на малкия син. Нито пък му каза: прощавам ти, обаче в къщата ни повече да не стъпваш. Бащата приема и прощава. И тук искам да обърна вашето внимание на няколко факта. Първо, че там, където споменахме, че когато го видя бащата, синът отдалеч, той не стоеше да тропа нервно с крак, нали? И да каже: сами падна, сами се върна ти, сине мой. Бащата се затича към този син. И смята се в тази култура, близкоизточната, че човек над 30 години да тича е срамно и позорно за него. Една от причините, поради които това трябва да се случва, е, че ходейки с тези роби, те трябва да дигнат полите на дрехата си и да тичат, и така им се виждат краката голи, което е израз на позор, на унижение, на срам. Това е една от причините, когато Господ Исус Христос беше на кръста, да бъде разсъблечен, за да бъде до края опозорен. И това е само в скоби. Бащата не се съобразяваше в момента с хорското мнение, с хорското предпочитание, с хорските човешки стандарти. Той вдигна полите на дрехите си и тичаше, независимо на колко години беше, тичаше да срещне своят син. Защо? Защото беше готов да прости и беше готов да го приеме. Нещо повече, помислете за видът, в който бащата прие сина си. Не знаем как тръгна, но явно тръгна като малкият принц от едно богато семейство. Но сега се връщаше и мястото, от което идваше, беше мястото, където беше се борил с прасетата да крадне малко от техните рошкове, за да нахрани стържещият си корем. За парфюма, за видът, с който той представляваше в този момент. Божието Слово ни казва, че там, откъдето идваше, беше място на голям глад. Думите на Божието Слово, думите на Господ Исус Христос са много внимателно подбрани. Той ни казва: в онази страна настана финансова криза и затова като тръгнеш по улиците не мога да пресечеш, защото от кризата хората не могат да спрат колите да ги карат. Той ни каза: настана такава криза, че контейнерите са пълни с отпадъци от храна. Но каза: настана голям глад. Толкова голям, че за един евреин да е готов да отиде и да се бори с прасетата за рошковите, само и само да насити телото си. Та представете си, след известен период от време, дали е било година, няколко години, този млад човек, добре изглеждащ, добре гледан, добре хранен, се връща, след като е седял през свинете, гладен, изтерзан от дългото пътуване, защото и това не е без значение. Казва:
отиде в далечна страна. Той не беше в съседния град, съседното село. В далечна страна. И ако отишъл с кон или с каруца нататък или с някакво превозно средство, сега гладен, уръпан, миришещ, отслабнал, се връщаше пеш. И бащата не само се затича, но той прегърна и целуваше този твой син такъв какъвто беше. Това е нещо, което много ярко илюстрира как Бог приема хората, които идват при Него. Много пъти човеците си мислят: о, аз трябва да се поуправя малко, аз трябва да се поочиста, трябва да променя нещо в живота си и като стана така добре изглеждащ, ще бъда по-добре приет от Бога. Това е суетно, лъжовно разбиране, което се посажда от Сатана и казва: ти не си достатъчно добър да отидеш при Бога. Но притчата, това, което този баща направи, начинът, по който прие своят син, ясно ни показва какъв е той. Той е готов да приеме и да прощава такива, каквито сме. Още един штрих към този момент. Той се затече, прегърна и целуваше този, който го беше обявил за мъртъв. Нищо по-различно не се случи в тази притча, освен това, че малкият син каза: за мен вие вече сте мъртви, не ме интересувате, имам си наследството, пука ми за вас. И сега този, който беше казал на баща си: по-добре да си мъртъв, отколкото да чакам докато умреш, беше в обятията на своя баща, прегръщан и целуван. И още нещо. Този син беше приет от своя баща, преди да е казал каквото и да било. Каквото и да било. Само копнежа на сърцето на този млад човек да се върне отново при бащата беше достатъчен. Бащата да го види отдалече, да се затича, да го грабне, да го прегърне, да го целуне и да нареди това, което нареди на слугите си. Без да е казал нито дума. Отново в нашето човешко разбиране има, че ние трябва да използваме някакви по-красиви думи, по-убедителни думи. Ако може по някакъв начин да го кандардисаме Господ да ни приеме. Но само копнежа на сърцето да се върнем обратно там, където ни е мястото, там, където е нашия дом, там, където ни очакват, там, където ще ни приемат, е достатъчен. Бог да се затича към нас, да ни прегърне, да ни прости, да ни приеме. Следващото нещо относно този баща, че той не само прости и прие своят изгубен и до този момент мъртъв за семейството син, но той го и възстанови. Той го възстанови. Синът се надяваше, ако мога поне да стана един слуга, един наемник в двора на баща си. Ще имам поне хляб и това ме е достатъчно. Това беше желанието на сина. Гладът беше толкова силен, че не можеше да мисли за нищо друго. Той отиде на борсата на труда и поиска да бъде записан като кандидат за слуга в домът на своя баща. Но бащата ни каза: искаш да слуга, прав ти път, слугите спът там и там. Там е казана с чорбата. Бащата каза: изнесете дреха. Не мога да го гледам повече по този начин, с тези дрехи. Да, аз го приех такъв дрипав, мържлав, окаян, изцапан, миризлив, но не мога да го оставя да бъде такъв. И бащата каза: вижте там от по-големия брат, някоя стара рубашка, само да е малко по-чистичка. Това ли каза бащата? Или каза: имам един стар костюм от сватбата, вече ме е отиснял, и аз дайте му го, дайте на него. Не каза това бащата. Каза: изнесете най-хубавата премяна. Когато Божието Слово казва най, това означава най. Значи, че нямаше по-хубава дреха в този богат дом от тази, която му беше предложена. И когато говорим коя е най-хубавата премяна или дреха, която Бог предлага на хората, това е оная дреха на праведност, за която говори Божието Слово в книгата на пророк Исаия, където казва: ще се развеселя премного в Господа. Душата ми ще се зарадва в моя Бог, защото Той ме облече в одежди на спасение, загърна ме в мантия на правда, като младоженец украсен, подобно на първосвещеник с венец, и като невяста на китина с украшенията си. Колко
красива картина описва тук пророка. На дрехата, която Бог предлага на онези, които решават да се завърнат при Него. Да, Божието Слово ясно ни показва, не само в тази притча, и навсякъде, където се обърнем да прочетем, че Бог ни приема такива, каквито сме. Но Бог не може да се примири с това да останем такива, каквито сме дошли при Него. Бог иска да бъдем променени, преобразени, преоблечени. Изглеждащи не вече като дрипави просеци, а изглеждащи като младоженци, като принцове, като принцеси. И в неговите очи, в очите на всички. Бащата възстанови този син, като каза не само дайте най-хубавата дреха, най-хубавата примяна, но той казва дайте обуща на краката му. Слугите могат да ходят боси, извинявайте. Слугите могат да ходят боси. Но синовете не могат да ходят боси. Не трябва да ходят боси. Той каза, дайте пръстен на ръката му. Пръстен, който и до ден днешен, когато се дава на някого пръстен, той винаги има някакво по-дълбоко значение от това просто да сложиш нещо на един от своите пръсти. Пръстен, който показва, че той е възстановен напълно в положението, в което му се полага, в което му е отредено. Положението на син в домът на своя богат баща. Така че бащата не само приема, но той възстановява. Още две неща, които искам да спомена относно този баща, е това, че бащата моли или умолява. Това го засегнах миналата седмица, когато говорихме за диалогът между бащата и по-големият син. В 28 стих се казва, че бащата излезе вън и молеше синът си. Ако щете, това отново картина на това, че той се унижава, че той се смирява. Той не е господаря, който тропа по масата и казва на слугите, я го доведете, той е тук, където ми се цупи вънка. Нещо, което аз бих направил най-вероятно. Нещо, което може би ние като човеци бихме направили. Но той самият излиза и моли този по-голям свой син да влезе вътре на празненството. Моли го. Да му е свободата да избере дали да бъде на празника, на трапезата, на трапезата с това огоено, печено теле. Но в същото време той не иска синът да вземе грешното решение да остане вън, огорчен, отчаян, пленник и затворник на собствената си горчевина и гордост. Затова той моли. И това ме напомня на думите на апостол Павел във 2 Коринтияни 5 глава, който казва: и тъй от Христова страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява. Моля ви от Христова страна, примирете се с Бога. Думи, които бихме могли да приемем, че се отнасят за невярващи хора, на апостол Павел ги пише на вярващите хора в град Коринт. Хора, които по някакъв начин бяха станали като този по-голям син. Бяха се самозабравили. Така че, отново потвърждение на това, че бащата е образ на Бог Отец, който, макар да е направил достатъчно неща, да разкрил себе си в достатъчна светлина, прави и тази стъпка, прави и това нещо. Да каже, моля ви, влезте в тържеството, влезте на празника, влезте в присъствието, в радостта на Господа. Влезте там, където грешници се каят. Бъдете част от тази радост, както казва началото на тази 15 глава от Лука. Влезте там, където се предизвика радост и на земята, и на небето сред Божиите ангели. И последното нещо за този баща е, че бащата не просто е богат човек, който дава свобода, не само някой, който чака, приема и прощава, не само възстановява и умолява, но той е някой, който споделя това, което има. Когато големият син се цупеше, бащата каза, всичко мое е твое. Това, което е мое, то е и твое. Възползвай се. Давам ти го. Фактът, че си мое дете, означава, че това нещо ти принадлежи. И подобно на Давид, който осъзнал в Псалом, прощавайте, това не е Давид, това са Коревите синове, които казват в 13 Псалом: ще пея Господу, защото се е показал щедър към мен. Причината за радостта в тези псалмопевци е това, че Бог е бил щедър, Бог е споделил, Бог е разделил с тях това, което има.
Бог и на тях е казал: всичко мое, твое. И още един стих от посланието на апостол Павел към римляните, стих, който мисля, че миналата седмица цитирахме също. Оня, който ни пожали сина си, но го предаде за всички ни. Как не ще ни подари заедно с него и всичко, казва апостол Павел. Бог как няма да ни даде всичко, показвайки колко щедър е нашият Бог, показвайки, че Той като духовен небесен баща споделя всичко със своите деца. 7 неща, които, както казах, исках отново да подчертая и да покажа на вашето внимание. Неща, в които, може би, най-силното от тях е това приемане и прощаване, което казах е кулминацията на притчата. И във връзка с това прощаване искам да кажа още 2-3 примера, които да подсиля това какво всъщност изпитва Бог към хората, които не заслужават приемане и прошка. Немският поет Гьоте, известен поне като име на повечето от нас, казва: какво е любовта? Това е да прощаваш повече, отколкото човека заслужава. Този по-малък син не заслужаваше прошката на баща си. Нямаше как да заслужи прошката на баща си. Нямаше как да стане достоен за прошката на баща си. Нямаше причина, поради която той да бъде приет отново в бащиния си дом. Но това направи бащата. Не поради заслуги, а поради нуждата на този човек. Той отвори обятията си и го прие в обятията си и в домът си отново. Казал съм ви преди за Абрахам Линкълн, когато бил запитан, след като Северните щати побеждават в гражданската война Южните щати и има много пленници и повечето от генералите на Северните щати казват: сега ще ги накажем за това, че те воюваха срещу братята си само и само да запазят робството. И питат Линкълн: какво ще правим с тези? И тогава Линкълн отговаря една фраза, която останала в историята: югът очаква да го накажем, но ние ще му простим. Да, всеки с основание може да очаква да бъде наказан, защото това се е заслужил. Това се е послал, както казва нашият народ. Това се е надробил и това трябва да изсърба. Не случайно Линкълн е вярващ човек и е поне взел това от Бога, че той не действа и не решава според това, което заслужават в случая Южните щати и техните войници, а действа като Бог, който е готов да прости. И относно прошката искам още една история да ви разкажа, която си приписах от списание Прозорец, въпреки че съм е чел в много различни варианти. Точно както бащата на тайванеца Сават. Някога Сават е опозорил своето семейство, като е станал един от босовете на сексуалната индустрия в Банкок. Ето сега, съсипан от серия сполуки, разорен напълно, се е приютил в една колиба близо до градското бонище. И неусетно в съзнанието му изплуват думите на баща му: чакам те. Опитва се да ги прогони, но те се връщат отново и отново. Сават се решава да му напише писмо, в което признава, че е сгрешил, моли го за прошка и му казва, че ще вземе влака, който минава през селото им. А ако баща му все още го чака, нека върже парче плат на дървото пред тяхната къща. Влакът наближил селото и разкалият си гангстер започва с ужас да се притеснява. Споделя тревогите си с един отзивчив господин, който пътува в същото купе. И го моли да погледне вместо него през прозореца на купето. Ако на дървото пред къщата няма нищо, Сават изобщо не смята да слиза от влака. Но когато настъпва моментът, неговият зарадван спътник се провиква: млади човече, баща ти е окачил не само едно парче плат, погледни, покривай цялото дърво с парчета бял плат и сякаш това не стига, но в двора на къщата стои и маха радостно и скача с бяла кърпа в ръцете си. Една съвременна история за блудния син. Бог действа по този начин. Не просто изважда бяла кърпичка, с която да завържи на дървото пред къщата, но скача и маха, за да каже, че е готов да приеме и да прости всеки, който дойде при него. Има нещо, което в тая притча няма да намерите в текста, но през цялото време това нещо не ми излиза от главата.
Как да опишем отношение, изразено с създаването и с богатството, създаването на свобода, с чакането, с приемането, с прошката, с възстановяването, с умоляването, с споделянето. Как да опишем такова едно отношение? Мисля, че една дума е достатъчна. И това е думата любов. Няма друга дума, която да събере в себе си всички изброени неща до тук. И няма как да не изненада. Апостол Йоан е написал много ясно, категорично, много кратко, много конкретно. Бог е любов. Какви изводи могат да се направят от тази притча и от това, което казахме за Бога? Разбира се, изводите биха могли да бъдат много и различни, но искам да направя поне два извода, които да споделя с вас. Надявам се поне един от двата да приемем всеки един от нас за себе си. Редно е първо да погледнем към себе си. Редно е да погледнем първо вътре в себе си и да решим, имам ли нужда от такава любов? Имам ли нужда от любов, която ме е създала, любов, която е богата, любов, която дава свобода, любов, която чака търпеливо, любов, която приема и прощава, любов, която възстановява взаимоотношенията, любов, която умолява, любов, която споделя всичко. Имам ли нужда от такава любов? Аз имам нужда. Ако ти се нуждаеш от такава любов, тогава е време да спреш да гледаш към себе си. Доволно си гледал към себе си. Достатъчно е да погледнеш в себе си и да решиш, че се нуждаеш от такава любов. И тогава да спреш да гледаш на себе си, да погледнеш към този, който те очаква. Да погледнеш при Бога, да дойдеш при Него, както Той те кани. Елате при мене всички отрудени и обременени. Той е готов да направи всичко, което бащата в тази притча направи. Така че ако ти чувстваш в сърцето си нужда от тази любов, не се колебай, не чакай, не отлагай, но ела при Него и му кажи, съгреших против небето и пред Тебе. Не съм достоен. Влизам при Тебе разкаян. И тогава ще усетиш прегръдката на този, който те обича. Ще усетиш целувката му върху лицето си. Ще усетиш това възстановяване и преобразяване, което той предлага. Това споделяне на всички блага и дарове, които той притежава. И ако се направи тази, аз ще кажа, най-важна стъпка в твоя живот, ако си получил, ако си бил обект на тази невероятна, променяща, преобразяваща любов, запитай се, тази любов проявява ли се в мен? По начина, в който се проявява от бащата в тази притча. Ако аз веднъж съм бил потопен в тази любов, съм бил обгърнат с тази любов, съм бил изпълнен с тази любов, ако съм се насладил на тази любов, може ли тази любов да бъде видяна в мене по начина, по който се вижда в бащата от тази притча? Никога няма да бъдем като Бог. Никога няма да бъдем като бащата в притчата. Дали сърцето ни копнее тази любов, изсипана, изляна вътре в нас, да ни изпълни, да прилее от нас и да стигне и да се тръгне към хората, които са около нас. За да могат хората да видят моето богатство, твоето богатство. Как се измерва богатството? С това колко съм събрал, колко съм скътал в душека, в книжката, в банката, или с това колко съм богат на милост, колко съм богат на щедрост, на дарове. Свобода ли нося на хората? Давам ли свободата сами да решат? Или се опитвам да ги поробя, дори без да го осъзнавам, карайки ги хората да се съобразяват с моите разбирания, с моите правила, с моите предразсъдъци, с моите вкусове, с начина, по който аз мисля, карайки ги да бъдат като мен, а не давайки им свобода. Да разберат, че свободата е дар на Божията любов. Да, разбира се, не е нормално да гледаш, че някой взима неправилни решения в живота си и да ти бъде безразлично. Но дали съм дал свободата и след това търпеливо чакам. Търпеливо чакам човека да озрее, да разбере, да проумее, че решенията, които взима в живота си, са погрешни. И че има нещо по-добро. Нещо, което той може да види в мен. Нещо, което може да го кара непрекъснато да се замисля за това, което аз съм получил. И търпеливо изчаквайки момента, в който човекът свободно ще вземе решение да сложи край на окаяния си мизерен живот и да се обърне обратно там, където му е място, там, където го очакват, там, където го обичат, там, където го приемат, там, където го прощават, там, където го възстановяват и благославят. Готов ли съм аз да приема и да проста?
да приема и да простя. Не половинчати неща. Не с глава извърната на страна да каже прощавам ти. Само ако можеш, той по-далеч от мен. Готов ли съм? Ако не съм готов, значи не разбирам за тази любов. Не разбирам този баща, не разбирам Бог Отец. Не разбирам какво ми каза Божието Слово. Или не искам да разбирам. Нарочно съм затворил сърцето си, отказвайки да приема и да простя хората, които са различни от мен, които миришат различно, които изглеждат различно, които не заслужават да бъдат приемани, които не заслужават да бъдат обичани, които не заслужават да им бъде прощавано. И по това се различават тези, които приличат на Бога и тези, които приличат на самите себе си. Така че ако си опитал тази любов, запитай себе си, проявява ли се тази любов в мене по начина, по който се проявява в притчата, в този баща. Готов да приема, готов да прости. Възстановявам ли взаимоотношенията с тези, които са били взаимоотношенията разбити? Да, ние се нараняваме всекидневно. И най-тъжното е, че ние нараняваме и нарушаваме взаимоотношенията си най-много с тези хора, които са ни най-близко. Като тези таралежи, които се притискали един друг, за да се стоплят. Хората, които са най-близко до нас, са най-изложени на нараняващото действие, на разваляне на взаимоотношенията с нас. Именно поради своята близост. Дали са членовете на нашето семейство, или са членовете на църквата. Това са хората, които са ни най-близки. Но отношението на този баща, тази притча, разбирането за любовта на Бог Отец ни пита дали съм готов да работя с всички сили да възстановя взаимоотношенията такива, каквито трябва да бъдат. Такива, че да кажа, аз възстановявам взаимоотношенията, както Бог възстановява взаимоотношенията си с мен. Готов ли съм аз като апостол Павел, ако щете като Бог Отец, да викам и да умолявам? Моля ви, от Христова страна, молим ви, примирете се с Бога. Не да изисквам, не да заповядвам, не да насилвам, но да умолявам. С цялата страст, с цялата сила, с целият купнеж на сърцето си, с цялата си любов, с цялото си естество, така че хората да разберат, че наистина мене ми пука за тях. Мен не ми е все едно какво се случва с тях. Хората да разберат, че наистина това идва от сърцето ми. Защото съзнавам колко окаяно е тяхното положение, в което се намират. Това не е акт на високомерие, на гордост, на претенции, които аз имам. А именно белег, знак, израз на моята любов към тези, които все още не са вкусили тази божествена, тази невероятна и преобразяваща божествена любов. И последното от този списък с неща. Ако аз съм бил обект на тази любов, ако аз съм получил от тази любов, ако аз съм бил потопен в тази любов, готов ли съм да споделя това, което съм бил благословен? Бащата казва, всичко мое е твое. Бог казва, всичко мое е твое. Ако си част от моето семейство, твое е, разполагай с това нещо. Готов ли съм аз да кажа на братите и сестрите от църквата? Всичко мое е твое. Ние сме едно семейство. Така правиха хората в първи век. Отиваха, продаваха имота си и казваха, това вече не ми принадлежи. Това вече не е мое, това е наше. За разлика от приказката, обърната точно на опът си по времето на те наречения социализъм, когато ние казахме, моето се е мое, пък чуждото общо. Бог ме учи на обратната етика, на обратното мислене, на обратното поведение. Нямам нищо мое. Всичко е твое, всичко е общо. Защото съм получил достатъчно, бил съм благословен достатъчно, имам достатъчно. Бог ме е взел оттам от прасетата, от рошковите, от глада, от мизерията и миризмата и ме е поставил в своето царство. Облекал ме е с най-прекрасната одежда. Дал ми е пръста на ръката, обуя е в обуща нозете ми. Направил е празник за мен. Какво са моите притежания? Какво е моето време? Какво са моите сили? Какво са моите пари? Те са нищо в сравнение с това, което съм получил. И аз съм готов да ги споделя. Готов съм да кажа, че те не ми принадлежат. Готов съм да кажа, че съм щедър да дам това, от което другия се нуждае. Това е начинът, по който тази любов се проявява. Бог я проявява в цялата човешка история. Понеже ние човеци сме толкова пъти заслепени да я видим, той ни разказва под формата на една притча.
която се надява, че по-лесно може да стигне до умовете ни, до сърцата ни. И да даде съзнанието, да даде разбирането за това, че всичко, което ни казва тази притча, може да бъде съчетано в 3 думички. Бог и любов. Амин. Господи, когато мислим за тази любов, се съгласяваме с авторът на песента, който казва, че ако морето бе мастило и небесата пергамент, те пак биха били недостатъчни да опишат тази любов. Как можем с нашите човешки думи, как може нашето човешко естество да изрази по някакъв начин разбиране и възхищение пред тази невероятна любов? Ти изливаш щедро към нас. И ние сме обект на тази любов всеки ден. Благодарим Ти. Тая думичка е твърде малка, твърде слаба. Но Ти казваме благодарим Ти. Благодарим Ти. Благодарим Ти, че ни обичаш. Благодарим Ти, че не само ни даваш от тази любов, но искаш чрез нас тази любов да се излее към хората около нас. Дай ни смелост, дай ни кураж, дай ни дързост, да не се страхуваме да проявяваме тази любов. Помогни ни да не я затваряме вътре в себе си, да не се превръщаме в резервуар, където тя би зеленясала, би замерисала, да бъдем канал, чрез който тръба, през която тази любов се излива и достига хората, които са около нас. Напомни ни за това каква е тази любов, как тя може да бъде изразена, как може да бъде показана. Давай ни силите, мъдростта и умението да я изразяваме. Дай ни Твоя дух да ни води, когато вземаме своите решения, когато планираме своите действия. Дай Твоя дух да оформя в нас характер и поведение, които издигат и прославят Тебе, Богът на любовта. Слава, почет и величие на Тебе. Амин.